в един момент поглеждам коленете си, всичко е в рани, колелото е ожулено. Да се разплача и чувам баща ми от края на улицата, така казва: "Стига бе, юнак без рана не ходи." Любимата ми поговорка е: "За лудо работи, за лудо не стой." Казвам се Стела Трифонова, живея в прекрасно малко бяло градче на име Попово. Аз съм Лилия Кунева, графичен дизайнер и илюстратор. Рисувам от малка, от Варна съм, обичам морето и българските традиции. Завършила съм гимназия в Национална гимназия за приложни изкуства Свети Лука в град София. След това заминах за Велико Търново, където завърших бакалавър и магистър. Бях една година в Испания, където учих илюстрация и така животът ме пое по пътя на графичния дизайн. Защо решихте да направите книжка за оцветяване? На майтап. Заедно с Лили работихме заедно преди няколко години. Решихме да направим календар с български пословици и поговорки. И така този календар прерасна в прекрасна детска книжка за оцветяване. Моята любима поговорка за оцветяне е: "Къл море, глава шамандура." С пастели, моливи. Българските традиции са много колоритни и мен лично ме привлича народната носия, музиката, танца. Ето за това и облякох своите герои точно в народни носии. Българските традиции ме привлича това, че те са нашите корени. Тати е музикант и свири с доста български фолклорни ансамбли, самодейци и още от малка съм покрай него и покрай мен звучи народната музика. Между другото, искам да благодаря искрено на тях, защото те са ми дали този ценен дар да мога да съм около нашите корени, които зареждат с невероятна енергия. Като знаеш, при народни мъдрости, моята любима поговорка: "На лъжата краката са къси." Поговорката, която ме описва най-добре, може би е: "Накарай мързеливият на работа, те научи на акъл." Ако мога да опиша себе си с една поговорка, то това би била: "Ако е гарга, да е рошава." Защото когато върша нещо, винаги обичам да има от всичко, по много, да е цветно, да е колоритно и рошаво. За мен най-забавната поговорка е: "Който пее, зло не мисли." И както Тати казва: "Който слуша, да му мисли." Героите си създадох с много любов. Те са един мъж и една жена, които живеят на село, облечени са в българска народна носия, често пътуват, обикалят, разглеждат, вършат всякакви неща и затова са ми така любими. Щях да добавя едно внуче, къде да радва дядото и бабата. Любимата ми поговорка мога да свържа с една история от детството. Представете си ситуация: карам колело, карам, обаче се уча да карам, т.е. аз въобще не карам. И падам и ставам и в един момент поглеждам коленете си, всичко е в рани, колелото е ожулено. Да се разплача и чувам баща ми от края на улицата, така казва: "Стига бе, юнак без рана не ходи." И ставам и продължавам. И това трябва да бъде цял живот. На децата бих пожелала да бъдат много любознателни, да не спират да опознават света около себе си, както и корените, защото в тях е събрана много енергия и много любов. Искам да им кажа да научат поговорките и да могат така с усмивка да ги използват. Който учиш, се сполучи. Ученето е важно, защото децата трябва да се учат.